хора, аз съм Марто и днес ще ви покажа моя най-нов мотор, който е втора употреба. Вижте го колко е як. Побира само един човек. Тук има 100 милиарда неща, вижте го. Сега моят човек тук ще ме снима. Как го карам? Айде, човек! Иване! Вижте да сега как ще го подкарам. Снимай тук, асистент. Снимам, бе! Виж тук сега как трябва да сложиш педала. Тук си слагате крака, нали? Натискате това копче тук и почете да го кате. Ама моя нещо днеска не пали. Подсказане днеска нещо. Тук имам едно тук, нали, ама нещо днеска не пали. Значи всеки ден го карам на надолнище по баира, тече чача от мене. Живи